Здравейте хора, аз съм PvP Master BG и сега в този клип на Overstar SMP ще отидем да бием блейзове. Да. Ще отидем да бием блейзове, за да вземем Blaze Road. Сега отиваме към Blaze спаунера. Беше някъде насам, да. Спомням си къде беше всичко. То главно BG PokerStar го намери. Сега, но аз вече си спомням на къде се намира. Сега трябва да прескочим този огън. Направихме го. И ето тук трябва да бъде спаунера на блейзовете. Това е някакъв негов път и ето го долу спаунера. Но сега, хора, ще си вземем малко блокове, после да можем да се изкачим. Взехме си блокове и сега направо си слизаме долу. Бронята, да. Всичко е найс. Ето го. Нашият Blaze спаунер. Сега покриваме това, за да не бягат тъпите блейзове. Тук си седа обикновено аз. Да. Готови ли сме? Готови сме. Само гадното е, че там ще може да се спауне някой блейз и да ни дрънка. Но така. Сега пускаме чудовищата на нормал. Нормал да бъде. Нормал. И както виждате, веднага всичко става. Знам, че е гадно. Мале, ще умра, бе. Не ми казва, че сега ще трябва да се връщам за храна. Имам ли храна? Да, аз спомням, че имам пържолки. Чакам ви. Чакам ви. Айде.
Никакви блейзове. Ай, спаунвай пъти, бе. Къде си ги спаунал? Спаунвай. Искам бой. Искам екшън. Какво става, блейз, вътре? Какво не си знам. Знам. Най-накрая. Да спаунеш някой блейз. Марити. Добре спауна я. Той дропна едно блейз роуд. Добре, да спаунвай пак. Това ни е ферма, N за XP, N за Blaze Road. Ти спълна, бе. Айде, дай пак. Аре, спаунера. Въпреки, че никога няма да го направя. Махай се, бе, Блейз. Умри. Така. Умри по някакъв жена. Добре, хора, стигат ни толкова биене на блейзове. Peaceful. Добре. И сега тъпото е, че трябва да се качваме нагоре. Добре. Сега би трябвало да тръгнем натам. После от тук. И излизаме на замък. Сега от замъка ето тук. Всъщност направихме си хубава битка. На блейзове. Напишете в коментарите нещо, което да построя в нашата база. Нещо готино. И сега, разбира се, ме спамва на незнайно място. Но къде съм? Ми е това, че аз не знам. Да. Хора, спаунваме на незнайно място. Дори я го щупа този портал, то пак ще ме спауне някъде там
Не знам, нещо, това е някакъв бъг. Аз от този портал отивам, па ме връща от този. И тук има една кокошка, това е капан за кокошки, защото не може да излезне. Добре, ще легнем. Да, може да напишете в коментарите за някаква постройка да направим също. Ако искате или аз да направя, или той да направи, или ние да направим. Напишете в коментарите. Хора, знаете ли какво? Ще отидем до там, до пустинята, да вземем кактуси. Не се спалнала кокошка, защото е голяма, иначе щях да повярвам. Ако беше малка тази кокошка, че се спалнава. Хора, ще взема кактуси, защото ще ги изпека за зелена боя. И ще се върна, щом си отида в базата. И така, хора, върнах се в базата ми с... аз не забравях колко кактуса. 28. Добре, сега печем кактуси. Ще изпечем и храна. Да има манджа. Тук така, тук, кака. Добре. И пак ще се върна, когато се изпекат кактусите. Взимаме го. Да XP. Найс. Всичко това е найс. Да, сега ще направя такава боя. И откъде им толкова кокали, бе? What? Хора, знаете ли какво? Искам всъщност да направя един лък и да видя дали искам да го енчантна. Сяде. Може да го енчантна на брейкинг. Да, чухте ме. Мога да го енчантна на брейкинг. И да го използвам. И като го използвам, да го добавя на онзи моя си лък. Викам, да рискуваме. Айде. И сега само Unbreaking ли е? Infinity Power! Вау! Пази лъка. Съединявам моментално. Ама моментално съединявам. Добре, така става ми така и така. Не. Предпочитам си така. Добре, хора, това вече си е нашия лък. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако да така, посетете канала ми. Аз бях PvP Master и чао!